Апартамент под наем, ексклюзивно от имотен център Варна. Представям ви чисто нов апартамент в един от най-предпочитаните райони на Варна, а именно Възраждане. Кухнята се предлага напълно оборудвана, с градени, висококачествени електроуреди, включително и съдомялна. Всекидневната е просторна и разполага с разтегателен ъглов диван. Южен, изключително светъл и топъл апартамент с обща тераса за двете стаи. Комфортна спалня, създадена за пълноценна почивка. Леглото е с повдигащ механизъм за допълнително съхранение на вещи. Стилна, но същевременно функционална. Това е банята в този апартамент. С два климатика за максимален комфорт през всички сезони. В антреето имаме и вграден гардероб. В непосредствена близост до входа на сградата имате и вътрешно парко място, включено в цената. Ключът е в агенцията. Огледи в удобно за вас време.